Имало едно време, едно далечно царство, в което живеела принцеса, надарена с невиждана красота. Много принцове искали да спечелят сърцето й, но принцесата поставила условие, което никой от тях не се умявал да изпълни. И тя ги отпращала. Един ден дошъл благородник от далечно царство и на него принцесата заръчала да й намери и донесе това нещо, което е великолепно, но достъпно, познато, но ново, което омагьосва сетивата като любовта и носи радост и наслада. Минало време. Принцът се завърна от дългото търсене и носил със себе си. Вълшебство. Да, вълшебство. Това е новият шоколад с фогия с вишна. С фогия. Приказният път към сърцето.